И здравейте, хора, днеска ще играем на баба Грани с кръв. Защото има кръв на стъклото. Айде малко го обърни да гледат и хората. Така е, добре ли? Да. Все пак е най-важното аз да гледам. Да. Хора, какво е nightmare? Нощно какво? Хаштаг какво е nightmare по-долу в коментарите. Екстра люкс е екстра виждане. Екстра гледка. Ама... Хора, според вас, лоу или хайте е най-бавното? Според те, в кое е, Криси? Лоу е най-бързото. Добре, тогава го само на хайт. Добре, continue. И почваме, хора. Готови ли сте? Готови ли сте за страшното приключение? Ден първи. Да, у първи пише. Да ви кажа, аз въобще не мога да игра с Грани. Сега ще ме отрепа веднага. Ето хора. Аз съм много добра на практис. Ама на това ми е много трудно. Ама нали Крис саме кара и ще опитаме. Отдолу идва Грани, да знаеш. Сигурен ли си? Аз няма видя. 100%. Тук нещо се бутна, не ги бутнах аз. Ма ти добре ли си? Не, какво не, да не, правя? Бягай, ето тук, по това легло се скри. По ето това. Виждат ли хората добре? Да. Ето го, това зло идва, хора. О, идва ли? А, защо ме вдигна? Не, не те е видял. Те е видял. Хора, не знам как я превъртаме тази игра. Просто толкова ми е трудно. Ама вдигни го малко по-така. Тихо, че сега аз овца ще дойде и ще ни прибие. То си ще... А! Ох! Мамка, я разла! Колесат! О, хора, ето преби ни веднага още първия ден много бързо и ни изплаши на всичкото отгоре. Хора, ние пък се казваме хаштаг сладурите. Да знаете, така да ни търсите в интернет. Не, Лидия Лазарова ми е абонамента и страницата. Абе ти как ще ни кажеш паролата? Нормален ли си? Чай, че се заклещих в шкафа. Хора, заклещих се в шкафа. Някой път дава такъв бък и не можеш да мръднеш, като отвориш шкафа много отблизо. Да, малко по-надалеч. Хора, знаете ли, че преди нали не се отваряше, когато си... Ой, когато си... Не, бягай. Къде да бягай, се скрия, мачка? Бягай. Ето тук, влизай ето тук в сейфа. В това бързо. Преди на втори ден не се отваряше горе на вратата в началото на втори ден, а сега вече се отваря на първи ден и на втори и на всичките. Знаеш, няма я. Излезни и я повикай на звънеца и веднага тука пак се кри. Защо да я викам? Не искам да викам. Къде. Айде де! Не. Ма айде де! И веднага ще се криеш. Айде бе, моля те! Чакай бе, я виж храна за птичките си намерих. Моля те, бе, тихо. Само ли аз игра? Искаш ли ти да играеш? Много си. Само ако те убиеш, ще видиш. Ето, повиках я. Доволен ли си? Да. Сега. Гледай да виждат хората. Снимай хубаво. Е, да. Те виждат. В принцип аз не съм гейминг канал, ама сега реших да направя гейминг канал. Спокойно. Това е само веднъж гейминг канал. О, ето я Грани. Виждате ли я? Каза Айсио Богамити.
Виждам те, така вика ICO, ICO, ма не ни виждаш овцо такава. Ето вика, ха-ха, ама ти защо ме накара мама тук да мина, като по-добре е направо да слизам ли долу да храна птичката? Да. А то трябваше да го пипам. Да, бе. Ох, мамка му. Айде, дай, защо не падам? А, трябва да клекна. О, май гаш. О, падна ми храницата долу. Хора, защо не падам в това чудо? Чакай. Сега ще дойде грани и ще ни обезглави, докато паднем. А, да. Ай, най-накрая. А грани тук долу може ли да пада? Не. А, май, не знам. Виждат ли? Да, бе. Само внимавай, че може да дойде отгоре от приптиците. А тук във водата влиза ли? Еми, да. Чакай първо да... Оп, нещо се отвори май. А, да. Оф! Викам нещо отвори май и гледам, че нещо се отвори, да, пак, защото и там пак и втори път май се отвори. Край паднаха! Край, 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 тя идва, край. Свършил е! А свърши. То беше тъпата мишка. Няма, той е затворено, не може да как да дойде. Не, може. Тя си отваря вратата сама ли таз? Да. Еми, не откъде да излезе? Ама тя тук ще дойде, бе. Ма тя няма как да се отвори сама. А може? Не мога ли да влезе под масата? Край умрява ти. Мамка му. Газ. Тя горе идва. Ой, ето я, хора, вижте я. Да, хора, на косъм бе да умрем. Вижте я, тя не ни видя кьорката. Ама тя маш... А, не. Ох, папа. Тук не... сега е много опасно, хора. Да, хора. Какво имаше тук? О, ключ. Кой е този ключ? За къде беше? Я да видя. Карки! Ау! То точно го търсих от 9-8 часа и го нямаше, а сега го има. Ох! Ама, какво казваш, ще се чуват хората, бе? Ало, хора, тази ни е сложил капан. О, да. И сега, как се минаваше този капан? Трябва да влеза в него ли? Не. Да, влезни, трябва. Абсурд. Трябва да влезеш. Майка се, мамишко. Не, хора, ще фърля тук тези клещи, ще си взема карки и ще бягам надолу към колата. Аз не знам откъде се влизаше към тази кола, но през сега мазето. Ще намерим. През мазето. А, тук има част от снимката, хора. През мазето се влиза. Айде малко го дай надолу. Ох, бе! Ох! Къде отидох сега? Айто тук сега, хора. Ма дай го малко по-надолу. По-скоро ти дай насам малко телефона за снимането, защото аз иначе не виждам Крис. Как да го дам насам? Какво да направя? И да се крива и то пак е от супер близо. Не от близо. А, така. Постоянно. От пръстите ти не се вижда, махни си го. Аз ако съм първите 8 минути ще ти го гледам. Престани да ме буташ. Добре, ако нямам лунади, ще видиш, ще ти разкаже играта. Е, сега какво направихме? Искаш да ме убият ли? 300 лева ще искам от теб. Е, сега ще дойде тази, ще ме убие. 300 лева от тебе ще искам. Е, така бе, Криско, ето от тук го снимай. Не, виж, не виж. Снимай. Айде да, миличък. Коте. Хайде, ела, дръж го тук. Не. Хайде, хайде не се сръдка и така нищо не печелиш. Ма няма сега да имам на това клипче. Напротив, напротив ще имаш, ела го дръж, казвам ти. Че даже е много интересно това клипче, не го предсаквай. Ба, ти го предсакваш, бе, ти го предсакваш. Имам само един абонат.
Да, но има хора, които те гледат много повече, без да ти стават абонати. Как да го спра на пауза това клипче сега, поне? Има ли как или направо мога да се изключи? Хора, ами извиняваме се, ама вашия хаштаг влогър се разсърди нещо и прекъсваме клипчето и така. Аз няма да успея да превърта и без това. Много ми е трудна на мене. Чао, чао!